Великден идва и в тази къща не се пита какво ще ядем, а кога ще е готово агнето. Баба вече е станала рано. Не защото има аларма, а защото така се прави празник. На масата агнешка плешка, домашна, истинска. Това не е месо, това е работа за цял ден. Измива я леко, поглежда я. Ако това не стане крехко, няма да е Великден. Сол щедро, чесън счукан, черен пипер и пресен джоджен откъснат с ръка. Не го реже като по телевизията, къса го, хвърля го, да знае, че е от градината. Втрива всичко с ръце. Бавно агнето усеща, ако си нервен, първи пролези пъха чесън вътре, да е вкусно до коста. В стара тава слагаш картофи, да попият, да не са като обувки. Малко мазнина, малко вода, да се пече, не да се вари. И хайде в пеща, не фурна, пеш, там започва магията. Стои покрито, ти само надничаш. Не го пипай, казва баба. После го открива. Кората става златна, мазнината пука. Ти вече не си човек, ти си глад. Готово ли е? Не е. Когато го извади, месото пада от коста, картофите са напоени. Първото парче изчезва. Баба се усмихва. Знаех си. Всички сядат, тишина.